Казвам се Александър Алексиев и играя ролята на Иван. Това ми е, може би, първа роля на изключително агресивен и объркан човек. Объркан поради насилието, което той прилага. Когато Андрей и Вера ме поканиха за тази роля, за което съм много благодарен, защото те някакси вярваха, че ще се справя. Аз викам на Вера, Вера, дай да направим кастинг, да направим. И те, не, ти ще си Иван. Иван се държи отвратително с всички, които не са бели. Иван е расист. И такива хора съществуват във всяка една държава. И ние трябва да ги разглеждаме, ние трябва да говорим за тях и да ги осъждаме. Невероятен режисьор. Мен беше огромно удоволствие да бачкам с него. Възхищавам се на режисьори, които знаят как да общуват с актьорите. Знаят какво да им кажат и как заедно да изграждат даден образ, да го надграждат заедно, защото това е някаква партньорска работа. Аз искрено се надявам, че чрез този филм ще успеем да провокираме доста дискусии и да дадем гласност на тези проблеми.